събития, които готвим за, за гостите на града. Както вече традиционно и при нас в Винпром Троян се готвим за празник на сливата и ще се получим с дни на отворени бутилки. Тази година пак ще през 3 дена, събота, неделя и понеделник. Осигурен е транспорт, безплатен транспорт от тотопункта тук на центъра. И за всеки посетител имаме подарък. Ще се запознае с производство на троянска сливова ракия и разбира се може да дегустира наши ракии. И понеже по време на празник на сливата много троянци са ангажирани с самото събитие в Троян. Подготвихме едно такова новост тази година. Сега тази събота на 14-ти организираме ден на отворени бутилки за троянци или за всички посетители на Троян, за да могат и самите троянци да усетят този празник и да видят как се произвежда сливова ракия и вход е безплатен, така че заповядайте. Много ви благодаря. Предлагам ви, ако имате въпроси, свързани с български фестивал на сливата, към госпожа Георгийска и към господин Капон, да ги зададете сега. А след това да поканим господин Акимов да се присъедини към